сте в спортна школа, сигурно имате и предизвикателства с администрацията на самата школа. Аз работя като треньор в школа за бойни изкуства, съответно се видях какво представлява и администрацията, която е свързана с доста Excel файлове. И затова като веб разработчик реших да направя нещо, което да улесни процеса. И съответно качих нещо като демо версия на Podredi.eu. В случая имам само модул за регистрация за първите няколко тренировки, пробни. И сега ще ви демонстрирам за какво е реч. Това е примерна форма, която се слага на вашия вебсайт. Вие добавите към вашия вебсайт, вече ще бъде форматирана спрямо неговия изглед. Нещо подобно. И реално това ще е върху вашия вебсайт, другото ще ви покажа след малко какво се случва. И нека да направим една проста регистрация. Примерно имаме Кольо Атанасов, възраст 8 години. Примерно танцово студио Подреди 1 Гео Милев в София. Това са локации, места на самите места за тренировки. И то ни казва, има понеделник, средък, петък и неделя. Това е спрямо графика, нали, отстрани. И това са следващите дати. Следващите също ще са 6, но в момента тук има една пропусната дата. Понеже имаме неработни дни в графика. После ще ви покажа. И часа за тренировка. Как точно да видим какво се случва? Ето тук можем да, когато увеличим екрана. Значи ние сме казали, нашето дете е на 8 години. 8 години е втора група. Сряда, от 10, нали, това е просто дата сряда, а най-отдолу 17:30 до 18:30. Значи имаме втора група, сряда, ето 17:30 до 18:30. Така ние вече клиента автоматично и лесно е разбрал за коя точно група да се запише за първа тренировка. Той слага някакъв съвсем примерен телефон. Съвсем примерен имейл. Момент. Виждате, има грешки. Ако напише неподходящо написан имейл, то му дава грешка. Откъде разбрахте? От Facebook, примерно. За първи път идва, запазвам място, успешна регистрация. Добре, вече сме запазили място, регистрирали сме се и идваме имаме си админ панел за самата школа, в която може да видим, нали, първо регистрации, неработени, където попълвате, групите са, нали, от коя до коя възраст. Реално са децата, места на тренировки, часове на тренировки, потребители. И сега първите са регистрации. Ето нашия човек, Кольо Атанасов. За него можем да видим първо някакви общи данни. Тук можем да добавим някаква допълнителна информация. Първи път той се е регистрирал, ние идеята е да му звъним, нали? Все пак да го чуем, да чуем майка му, примерно, и тя да даде някаква обратна връзка за него. Примерно, запази. Както виждате, записва се. Сега ще го видим след това. И вече за първата тренировка, дори вече майката сама се е записала за този ден и час. И ние, когато примерно се обадим, даваме потвърди при запис. Тоест, когато дадем бутона запази, вече ще сме потвърдили тренировката, след едно вече сме говорили с майката. След като минете самата тренировка, тук пишем, нали, някаква обратна връзка от треньорите. Отдолу ще напишем какво после е казал родителя. Може и след като се чуем с него по телефон също да пишем нещо. Статус на тренировка примерно само наблюдава.
Може да е, примерно, нали, тренира пълноценно. Другото, което е, тук имаме дали тренировката е платена или безплатна. Ако е платена, ние слагаме примерно 10 евро. Може да сложим тук 3 вида валути, поне за момент така съм го направил. По дефолт е по подразбиране е евро. Отдолу има следващо действие. Какво планираме да направим след това? Казва, че ще дойде майката и казва, че дойдат на втора тренировка, примерно. И отдолу описваме реално нещо допълнително, като текст. Реално какво следва. Запази. Когато имаме потвърдено на, реално ние тук слагаме час. На тренировката. Записва се точно кога сме потвърдили тренировката. И когато вече имаме някакъв статус на самата тренировка, ето само наблюдава, вече можем да добавим и следващата тренировка, която, нали, какво сме се разбрали с родителя за следващия път. Тук също можем да добавим тренировка ние ръчно, защото, примерно, ако родителя ни се обадил директно по телефон, администратора може да добави тренировка, като тук вече няма връзка с възрастта. Тоест, тук няма значение от възрастта на тренировката. Ние първо казваме, нали, място на тренировка и вече ние избираме от всичките часове, които има за деня за записване. Това е направено с цел, понеже администраторите, нали, имат повече информация и са се чули по телефона с майката, примерно, и са научили нещо повече за детето. То може да е ходило на други танци, на други спорт, така нататък и така нататък. Нататък с две думи да прегледаме, съвсем накратко. Групите са, ето вижте, нали, първа група от възраст от 4 до 6 години, трета група от 9-12 години, примерно тези, които са четвърта група вече са от 13 нагоре, нали, и така нататък, и така нататък. Следващото, тук, нали, можем да редактираме тези групи, активна, неактивна. Можем да добавим група. Имаме места на тренировки. Тук описваме съвсем накратко името, нали, кратко име, нещо като абревиатура може да е. Танцово студио подреди, нали, цялото две индекса, нали, за самото място, защото ние може да имаме повече от едно място, нали, повече от една локация. И надолу пълно име, отдолу адреса, който е съвсем примерен, разбира се, град София, България, отказ. И нататък надолу имаме неработни дни. Тук идеята е, че когато имаме неработен ден, ние казваме от тази дата, примерно 24 май, няма да работим. И когато оттатък видяхте просто тук, където се изброяват дати, въпросната дата се прескача. Нататъка часове на тренировки. Тук е най-интересната част. Нали, избираме място на тренировка, ден на тренировка, от колко до колко часа е тренировката. И другото е време на валидност. Тоест, тук е седно записано от 1 септември 25 година докато решим да спрем. Нали, тоест, то е до безкрая в момента да седнем. Кои групи? Първа и втора група. Тоест, тези двете групи от 17.30 до 18.30 имат часове. Отворено записване. Това означава, че можем, това нещо ще работи с фронтенда, реално с тази форма. Ако тук не е цъкнато това, ние имаме в графика тренировки, но те не могат да... Но не може да дойде съвсем ново дете през формата отвън, която е на вашия сайт. Нататък, потребители, тук съвсем накратко,
Имаме тук три вида потребители: собственик, администратор и потребител. Като цяло за момента потребители нямаме, защото това предстои да бъде имплементирано в бъдеще. Каква е разликата между администратор и собственик? Собственика добавя администратори, администраторите пък могат да добавят и да редактират потребители. Съответно и себе си. Накратко това е. За всичко останало можем да се чуем в удобно за двете страни време. Предполагам за около половин час, като една първа онлайн среща, а дори по телефона можем да поговорим и за вашите нужди и за това какво бих могъл да предложа и аз. Казвам се Христо Христов. Имам 10 години стаж като професионален стаж като веб разработчик. И мога да кажа, че има с какво да помогна на школи, на спортни школи с администрацията. Системата тепърва предстои да се развива. За момента вярно има модул само за регистрация за първа тренировка, за първите няколко тренировки. Но в крайна сметка с времето и с обратна връзка от самите школи ще развият тази среда и съм сигурен, че тя ще бъде полезна на все повече и повече школи. Всички са добре дошли. За въпроси, за обратна връзка, да работим заедно. Благодаря ви. Хубав ден на всички.